Премиерът Кирил Петков отново потвърди, че предлага плащането на 600 милиона лева за пътностроителните фирми. Което обаче е 50% от парите, които им се дължат. А дали обещаните милиони ще стигнат до строителните фирми, зависи от народните представители. Въпросът е да не се разписва празен чек. Според Има такъв народ е незаконно Народното събрание да одобрява плащанията. Два варианта. Министерски съвет решава и няма никакви съмнения. Или се прави специална комисия в парламента, която одобрява всички плащания на всички министерства. Ако такава комисия бъде създадена, плащанията на всички министерства от различните партии в коалицията ще бъдат обсъждани. Трябва да се търси решение. Ние сме разгледали предложението, имаме някои технически свои предложения, които да обсъдиме с колегите. Ние сме в абсурдна ситуация. Това е един проблем, който идва от ГЕРБ, от неща, които се случили по време на тяхното управление. От ГЕРБ отказаха коментар, защото било проблем на управляващите. Опозицията в лицето на Възраждане пък видяха поредния разнобой в коалицията. Очевидно е, че някакси правителството се е превърнало в заложник на своята собствена немощ. Те много добре знаеха, че тези договори не са добре съставени, че имат своите вродени дефекти и недостатъци. Механизмът за отпускане на средствата за ремонт на пътища е записан като втора точка в дневния ред на депутатите в четвъртък. За новините ОНЕР, Иван Кънчев.